Юсмен е на 35 години. Работи в склада на предприятието за санитарен фаянс Рока България в Каспичан, малка община в североизточна България с около 10 000 жители. Юсмен живее в село близо до града, заедно с жена си и 7-годишния си син. Тази година синът му е първокласник. В малкия град има малко работа, а за Юсмен, който няма квалификация, възможностите са още по-малки. Имам основно образование и повечето места в фирми търсят със средно образование. Обаче от началото тук като такова имаше обява, че набират и с основно образование. Подадах молбата, додах на интервю, приеха ме и започнах работа, доволен съм. Юсмен е един от 117-те работници и служители на Рока България, включени в интегрираната програма за квалификация и обучение Ханкобрат Плюс. Проектът е съфинансиран по оперативната програма Развитие на човешките ресурси на Европейския социален фонд. За младия мъж това е възможност да получи професионална квалификация и умения, които ще го направят по-конкурентен на пазара на труда. 4 месеца продължи обучението. Първият път, като започнах, се чувствах като ученик. Вълнуващо беше. Влизаме в час, даже учителите ни правиха забележка да не приказваме. Пишехме, изпитваха на... Сякаш бях в училище. Това обучение за Юсмен е важно, защото в момента Юсмен е едно момче, което вече има квалификация. Тази квалификация е насочена точно към технологиите, които се използват в нашата компания и той може да работи с новите технологии, обучен е да работи с тях и има способностите да започне работа на което и да е работно място в компанията, в рамките на нейното производство, в нейната производствена дейност. В момента, в който нашето производство разшири своя капацитет, а такава вероятност има, инвестициите за това са направени, въпрос на време. И той ще бъде една крачка напред пред всички останали на пазара на труда, които са на неговата възраст, които работят или не работят в нашата компания, но нямат тази квалификация. Програмата продължава 16 месеца. В нея участват работници, служители на администрацията, мениджъри. Работниците преминават 170 часа практическо обучение и 130 часа теория. Докато се обучават, получават заплати. Тук в тази зала се проведе теоретичната част на обучението, докато производствената практика беше проведена на работните места, на ротационен принцип, така че всеки от обучаемите работници, независимо къде в момента работи, да може да премине през всеки производствен участък и да придобие уменията, необходими му за работа във всеки един производствен участък. По време на обучението Юсмен влиза в производството. По-рано е кандидатствал за работа там, но не са го одобрили. Защото интересна е работа и долу е интересна. Как се прави това изделие от една буцакал, може да направят мивка. Както завърших курса вече, примерно, мога от самата глина да направя тоалетна чиния, да я глазирам, да я опека, да я кача на стелажите в склада, после да я натваря на камиона и това е. След проекта, Юсмен вече има свидетелство, че е квалифициран да работи в керамичното производство. За него това е равно на диплома за средно образование. Основната идея за подбора на хората, участващи в този проект, беше тяхното желание да участват. Работниците, включени в проекта, са посочени от техните преки мениджъри. Основните критерии са хората да са надежни и сериозни, независимо от възрастта им, да желаят да се развиват в компанията, да имат качества. Мениджърите са доволни от работата му в склада. В началото му е било трудно да се научи да работи на компютър. Сега вече се справя без проблем. На екрана в електрокара му се изписват задачите за деня. Юсмен ги изпълнява. Харесва работата си. Поверен му е един от двата 9-метрови електрокара, които качват продукцията на най-високите стелажи и изискват най-голяма прецизност. Но харесва и работата, за която е получил нови умения по време на курса. На новото място той ще получава и по-добра заплата. We have been chosen to talk about our project Hankobrat Plus. Hankobrat Plus has been partially funded by the European funds. This has helped us to improve the quality of the program, providing to our workers with a higher qualification
for their daily activities. Ако предложат още едно обучение, нещо някакво друго, съгласен съм пак с пожелание да се запиша, защото е много хубаво. Нали? Човек се издига лека по лека, лека по лека.